Със световна премиера и богата гама атрактивни машини с брандовете Versatile и Rostelmash, фирма Agrosky за пореден път успя да впечатли земеделските производители, посетили пролетното изложение Bata Agro. Тук представяме пълна гама от нашите машини. Нашият холдинг има две предприятия. Едното предлага трактори с 260 до 500 конски сили, а второто в Русия произвежда комбайни. Всички наши машини отговарят на европейските стандарти, като техните компоненти и технологии са синхронизирани с европейските изисквания. Относно реализацията, опитваме се да покрием цяла Европа. Започнахме да предлагаме трактори и комбайни в Германия. Ексклузивното предложение от Agrosky е премиерният за страната и Европа зърнокомбайн Rostelmash, модел RSM 161. България е втората страна, в която представяме този нов зърнокомбайн. Предстои ни да го налагаме в Европа. Машините се произвеждат в Русия, като в тях използваме 22 патента. Дизайнът е руски, но влагаме европейски и американски части, например двигатели и процесори от европейски предприятия. И ето го резултатът. Наистина е впечатляващ. Зърнокомбайн Rostelmash RSM 161 е с мощност 380 конски сили, с електрохидравлична система за копиране на терена и свършачна система Tera процесор с висока производителност. Комбайнът е с OptiFlow, очистваща система 7,1 квадратни метра. За него просто няма невъзможни неща и няма електроника, която да не е монтирана на него, и тази година ще започне да влезне в серийно производство, като в серийно производство се предлага с копир на хедера, с иновационна технология, която е с два барабана, вършачни барабана, които дават много по-голяма производителност и чистота на продукцията. Няма предизвикателства, които да го изненадат. Абсолютно точно така е. Още повече той се предлага и в варианти 4x4, което е още по-добре, нали, и предлага възможности за работа в по-влажна среда, нали, което допълнително улеснява фермерите в това начинание. По отношение на сервизното обслужване, Agrosky е една от най-подготвените български фирми на пазара за агротехника у нас. Към днешна дата Agrosky разполага с 7 бази в страната, които са оборудвани с висококачествени инструменти и специализиран инструмент за извършване на ремонтите на техниката, която предлагаме, включително и с автомобили, които също са оборудвани с необходимите инструменти за посещение на място при клиента. Ние подобряваме нашата дейност с постоянните курсове на обучение, които правим в чужбина при нашите партньори и производители на техниката, и отделно в рамките на самата наша фирма. Клиентите на Agrosky могат да разчитат на сервис във всеки един момент. Телефонният номер на компанията 0720 400 предлага 24-часово обслужване.